Международния яснота сте го подкрепили. Да, за мен нали, беше непонятно как, нали, как бих могъл да гласувам. ЕПП се решили и са го номинирали. Не си официално кандидат, нали? Ми, Националния съвет е гласувал моята кандидатура, нали, от такава гледна точка процедурата е минала. Кой от двамата ще бъде? Защото Иван Мирчев казва, че има отличен кандидат ДБ, който ще вие, а Константин Бачиски вече е издигнат за кандидат. Няма официална такава номинация. Добре, но Демократична България, защо се дърпат от вашата кандидатура? Ами... Това трябва да питате тях. Казал едно, пък сега казва друго. Нормално. Аз сигурно се съмнявам, че той като нали, представител на ДБ би получил подкрепата. Тези неща не би трябвало да се решават от желанията индивидуалните на един или друг амбициран човек да стане кмет. Такива неща не лошо, се решават. Да има, аз казвам, това ще го решат колективните органи на нашата партия. Т.е. за него аз не знам той... Какво смята да прави, как смята да го прави? Аз не съм видял той да се бори за някои от тези 10 точки. Не съм видял да се бори даже за нито една, затова казвам... Скоро той не става. Това са негови разсъждения, той има право на тях. Аз поне не виждам друга кандидатура, която да хем да е анти-ГЕРБ, хем да може да привлича хора, хем от демократичната общност, хем от, примерно, от редовете на ПП. Вашата кандидатура ли говориш? Да, хем от, примерно, Балташ. Каза, че вие нямате амбицията да ги изпълнявате. Това е новина, между другото. Имате близки отношения с Възраждане ли, защото ви наричат русофил и те са русофили и заради това може би си мислите, че хората могат да гласуват за вас на балотаж. Говорих, че имахме група в Общинския съвет с НФСБ. Нищо не коментирам, в момента такът разговор. Добре, има ли възможност на места да се коалирате заедно с ГЕРБ? Но аз не знам. Нямам баща в държавна сигурност, нямам дядо в държавна сигурност. Чудя се, към какво ще измисля, защото нали, ако нещо имаше да излиза, аз съм бил опозиционер в продължение на 12 години и съм се борил срещу така доста влиятелни хора в държавата. Ще се разпаднат ли Продължаваме промяната и Демократична България? Вижте сега защо. Промяната и Демократична България се разделят. Пред раздяла е коалицията между Продължаваме промяната и Демократична България. Причината е спор за кметска кандидатура в град Бургас. От организацията на Кирил Петков и Есен Василев са определили председателят на СЕК Константин Бачийски за номинация на партията. От ДБ обаче възроптаха, защото не са били питани за тяхното мнение и те ще излъчат друг кандидат – Димитър Найденов. Господин Мирчев, здравейте. Чета по някои сайтове, че имате разногласия с ПП за кандидата ви за Бургас. Също така прочетох и ваш пост в една фейсбук група, където пишете, че имате отличен кандидат в лицето на Димитър Найденов, Демократична България, а ПП сами без да ви питат са номинирали Константин Бачийски. ПП са решили и са го номинирали. Те са си в правото да номинират който искат. Здравейте, как сте? Добре. Зачистим ли вече? Не знам за какво имаш да те направи. Аз имах информация, бях говорил с вас, че вие сте кандидат на ПП за кмет на Бургас. Вчера или от онзи ден вече сте официално, доколко знам. Живот и здраве, ако нали, да спечелим тази битка за промяната на Бургас, тогава ще... Аз мисля, че сте кандидат, а пак вече ако спечелите, ще сте още повече, може да. Вече сте официално кандидат, нали? Ми, Националния съвет е гласувал моята кандидатура, нали, от такава гледна точка процедурата е минала. Кой от двамата ще бъде? Защото Иван Мирчев казва, че има отличен кандидат ДБ, който ще вие, а Константин Бачиски вече е издигнат за кандидат. Няма официална такава номинация, така че. А вие сами казвате, че има и за общо явяване. Аз наистина се обърках, не знам. За общо явяване, водят са преговори. Водят са преговори, които ще приключат в средата на месеца, така че до тогава ние каквото и да кажем, то няма да е меродавно. Добре, но Демократична България, защо се дърпат от вашата кандидатура? Ами... Това трябва да питате тях. Според мен, по-скоро в публичното пространство излизат някакви такива фейк... Ивайло Мирчев, той си призна, че това е негов пост. Не говоря фейк новини, че съм бил хомофоб, че съм бил такъв... Но сте ходил на антигей парад. Да, а то даже... Ходил ли си на антигей парад? Не, то даже казва, че съм организатор на той. А, вие са... Да, да. Не, защото вчера един журналист ме звъня и ме пита... Аз не смятам, че си направил нещо лошо, ако си учишъл. Аз казвам, че вчера ме звъня един журналист и ме пита, вие ли сте организатора. Аз винаги съм бил балансиран в моите си изказвания и винаги съм казвал, че
човек, който си прави спаунта, все негов личен проблем или личен избор, стига да не пречи на другите хора, но не съм бил против показността, нали, в едната или в другата посока. За което аз ви подкрепя. Да. Така че аз съм винаги балансирана позиция. Сега може би някои хора се притесняват, че съм човек, който винаги устоява собственото си мнение, нали, и за да го променят, трябва да има... Една от най-активните журналистки, която е близка до ДБ, Полина Пълнова, тя точно за това ви разкритикува, че сте русофил и че сте хомофоб. Да, и двете неща не са верни, тъй като няма нито едно мое изказване или нито едно мое действие, което да потвърждават тези думи. Атакуват ме, че съм бил русофил заради това, че в първия ден на войната на 24 февруари, когато войната беше почнала, една декларация на Народното събрание, в която декларация беше казано, че от тя беше от 8 точки, беше казано, нали, че осъждаме агресията, която аз гласувах за, че сме за мирно решаване на проблема, която също гласувах. Да, всички точки гласуваме, да, но късенихме до точката, която казва подкрепяме пакета от мерки. Пакета от мерки, включително и санкции на нашите съюзници от Европейския съюз, НАТО. Аз се въздържах, тъй като в първия ден на войната не се знаеше как този пакет от мерки какво точно включва. Нали, за мен беше... Народна яснота сте го подкрепили. Да, за мен, нали, беше непонятно как, нали, как бих могъл да гласувам нещо, което ние не знаем, което ще вземе решение след няколко дни или няколко седмици. Нали, аз мятам, че когато човек гласува нещо, той трябва да се ясното с нея, да знае точно какво гласува. Здравейте, господин Найденов. Здравейте. Да видим сега. Добре сме. Един път говорихме. А, господин Бачински може да дойде. Тук ще стане вече хубав разговор. Кой ще бъде кандидатът на ПП-ДБ? Ще има ли общ или ще сте двамата отделно ще се явяват? Ами, в момента тикат преговори за общо явяване между ПП и ДБ, които ще приключат в средата на месец, така че сега нямаме какво добре, да. Добре, кой от двамата ще бъде? Защото Иван Мирчев казва, че ще има отличен кандидат ДБ, който сте вие. А Константин Бачински вече е издигнат за кандидат. Няма официална такава номинация, така че. Вие сами казвате, че има и за общо явяване. Аз не съм се говорят са преговори. Говорят са преговори, които ще приключат в средата на месеца, така че до тогава ние каквото и да кажем, то няма да е меродаво. Добре, ако все пак се явите заедно, кой ще бъде от двамата? Те първа ще се уточнява. Тоест, това се решава от колективните органи на партия и не от амбициите на един или друг човек. Константин Бачински каза, че има едно или две условия, казахте, за да не бъде той кандидат, да изпълните неговите 10 точки. Ако изпълните неговите 10 точки от програмата, може да се откаже. Но каза, че вие нямате амбицията да ги изпълнявате. Това е новина, между другото, аз не съм чувал. Господин Бачински да каже. Може да го преразкажа. Аз съм казал такова нещо, то просто не кореспондира с истината. Никога не съм казал. Кажете му коректно как го казахте, защото аз преразказвам се. Той ме пита дали друг кандидат бих подкрепил. Да се отдърпнете да не сте вие. Да, и аз казах, аз поне не виждам друга кандидатура, която да хем да е анти-ГЕРБ, хем да може да привлича хора, хем от демократичната общност, хем от, примерно, редовете на ПП. Вашата кандидатура ли говориш? Да, хем от, примерно, балотаж, нали, ако трябва да се привличат хора. Е много важно не само собствените избиратели, нали, как гласуват, а как гласуват избирателите на останалите партии. Защото... Димитър Найденов може да каже също. Ами аз сигурно се съмнявам, че той като, нали, представител на ДБ би получил подкрепата, че това нещо, за да се случи, трябва първо да видя, че има човек, който би могъл да изпълни икономическата програма по плана Бачински, която работи от 2015 година. В нея, но до този момент не съм видял никой друг аз да бъде по този проект. Може ли Димитър Найденов да го изпълни? Той ми казва, други, че вие нямате така... Че не съм видял до този момент да е правил нещо в тази посока. Сменил е. Да. Да. Казал едно, пък сега казва друго. Нормално. Може ли Димитър Найденов такъв кандидат ли? Аз как... такъв кандидат ли? Вие казвате, че да изпълните тези 10 точки. Ами, аз не съм видял той да се бори за някои от тези 10 точки. Не съм видял да се бори даже за нито една, затова казвам... Скоро... Той не става. Аз това, което нямате казвам... конфликт по-моему. Не, нямаме никакъв. Ние сме от един град, борим се за общи ви каузи. Да. Аз това, което искам да кажа... Аз съм се шегувал с вас, кой ще бъде кандидат, кой ще е заместник. Така, това, което аз казвам е, че тези неща не би трябвало да се решават от желанията индивидуалните на един или друг амбициран човек да стане кмет. Такива неща... Не е лошо, господин Бачински, да има все пак амбиция. Това ще го решат колективните органи на нашата партия. Т.е. за него аз не знам той какво смята да прави, как смята да го прави, но аз по принцип, като политически кандидат от Да България,
се съобразявам с решенията на колективните органи на нашата партия. Да, той каза, че ако той стигне на балотаж, може и Възраждане без ПЕ да гласуват за него, а за вас може би няма да се случи това нещо. Ами, това са негови разсъждения, той има право на тях. Точно, нали така казах, на базата на някакви исторически факти, които са случвали досега в взаимоотношенията. Нали, ясно е, че Възраждане така има остра конфронтация с изобщо дясното пространство като цяло. Не говоря конкретно за ДБ, включвам в това число и Пепе. Нали, така че много малко кандидат на ПП. Да, само че аз съм представител на партия Средна европейска класа, която има една по-балансирана позиция, която би могла да получи при балотаж, говоря. Нали, те сега са си издигнали кандидат Възраждане. И бяхте близки с Валери Симеонов, пък Възраждане не са, не знам вече. Не, бърквам се наистина. Да, не знам дали знаете дали сме били близки, нали, лично аз с... Близкият съвет, когато бяхте заедно? Ами ни бяхме развалили... Това и Обединени патриоти. Ни бяхме развалили групата в Общинския съвет с НФСБ поради простата причина, нали, че аз винаги съм устоял... Аз желая хубав да. Ден. Ако искате нещо за финал да кажа... Не, това е просто... Само да довършите, момента, защото са в много предварителна фаза, да. Така че като има някакви резултати, те ще бъдат оповестени официално. Кога ще ги разбереш, защото няма да имам парламент, няма може... До средата на месеца. Къде е? Ами, ще... Ако имаме общи... Беше ми приятно да... Добре, тогава да ви пожелава успехи на двамата, ако сте от различни... Благодаря. И двамата сте кандидати. Да. Моля. Говорих, че имахме група в Общинския съвет с НФСБ във времето на Зая, но тази група беше развалена. Може би и заради това, че аз... така дълго време и продължавам винаги да правя нещата, които смятам, че са правилни, независимо кой какво мнение има по въпроса. Аз гласувам и правя неща, които смятам, че са правилни и са в обществен интерес. За мен най-важното е човек, който работи обществена дейност, дали е в Общинския съвет, дали е в парламента или като кмет на дадена община, той да защитава и да работи в обществена полза. Имате близки отношения с Възраждане или защото ви наричат русофил и те са русофили и заради това може би си мислите, че хората могат да гласуват за вас на балотаж? Не, аз не съм русофил. Това ви обвиниха. Даже приятелски огън от ДБ ви обвиниха в това. Трябва да се гледат фактите. Нали? Аз до този момент нямам някакво действие, което нали, да... или някакъв изказ, нещо да съм говорил някъде, който да е да му определи като русофил. Нали, няма такова нещо. Това са някой слага едни етикетчета и като сложи те етикетчета, нали, те не са проверят има ли истински или са, не са ли истински фактите, какви са обстоятелствата, какви са така натък. Така че нямаме някакви разногласия, скандали, това, което се опитва да се отноши, няма такова нещо. Съвсем нормално си говорим между другото за тези неща. А ги обсъждате, група, кой да бъде нали, доминиран от цялата група? Сме в разговори за тези неща. В тази група, която цитира, това е вътрешна група на Демократична България, в която на въпрос на наш симпатизант аз просто съм отговорил. Няма нищо друго. Няма интрига тук да ви кажа. Няма интрига. Нормално е ПП, те и за други градове са предлагали кандидати за кметове. Дали това ще бъде коалиционен кандидат за кмет, дали ще бъде техен кандидат за кмет, дали ще бъде някакъв общ, предстои да видим. Но няма тук интрига. Възможно е, значи, и вие да имате кандидат в лицето на Димитър Анев и ПП да имат лицето на Константин Бачински. В момента текат разговори и не искаме просто по никакъв начин да спекулираме с това нещо. Трябва да оставим разговорите да се провеждат по някакъв нормален начин. Това е. Значи... Наистина не търсете интрига. Добре, не, просто за да разберем истината каква е. Ими не, истината е такава каквато е. То няма нещо скрито покрито в това. Възможно да има един или двама кандидати, не се знае още. Не, нищо не коментирам. В момента текат разговори. Добре, има ли възможност на места да се коалирате заедно с ГЕРБ? Но аз не знам за нещо подобно. Лица в интернет нали, или журналисти, нали, те не почуват на реални факти. Нали. Когато човек види обективната истина, ти види, че това не е вярно. Нали. Аз съм взел една балансирана позиция и която е отговорна позиция за мен. Нали, смисъл. Между другото, доста хора в българското общество, като излязаха тези фалшиви
публикации, нали, ми звъннаха да ме поздравят за позицията. Между другото, като се обяви моята кандидатура на... За гей парада и антигей парада, аз също ви подкрепя. Да, само да кажа, че като се появи, като излезе моята кандидатура, се чудих, викам, какво ли ще измислят. Нали, нямам баща в държавна сигурност, нямам дел в държавна сигурност, чудих се, викам, какво ще измислят, защото, нали, ако нещо имаше да излиза, аз съм бил опозиционер в продължение на 12 години и съм се борил срещу така доста влиятелни хора в държавата. Ако имаше нещо да излезе, то ще да излезе до сега 100 пъти и се чудих, викам, какво ли ще измислят. Но все пак, нали, се оказа, нали, че съм... че уж съм бил комофоб, въпреки че няма нито едно потвърждение за тези действия. Добре. Само ми е много интересно, Ивайло Мирчев, вижте какво пише. Въпросът е към ПП, защото ние от Да България, ДСБ и Зелено движение не сме издигали кандидат за кмет на Бургас все още, имаме отличен кандидат Димитър Найденов. Ние с вас си бяхме говорили и с Димитър Найденов. Ето така, приятелски кулоарите, да. Нали, тогава аз може би на шега, къде, може би явно и наистина, питах кой от двамата ще е кандидат за кмет и кой ще е мой заместник, защото и двамата сте от Бургас, един от ПП, друг от ДБ. Се оказва, че има някакво разковниче, да, все, да, пак там. Вижте, за мен, когато се избират, първо, все още няма решение дали двете формати се явяват заедно или по-отделно. Такова решение, такова споразумение няма подписано. Нали? Тоест, към ден днешен... Може да се разцепите в Бургас, така ли? Не, не. В смисъл, ние в момента нямаме решение на формациите за... В смисъл, нямаме подписано коалиционно споразумение за местните избори. Да, нали, Ивайло Мирчев държи на Димитър Найденов, явно. Не, може би ДБ. Не, то, аз говоря за решение на национално ниво. То не се говоря за конкретно място. Ние още нямаме решение, не се знае каква ще бъде кандидатурата, но каквато и да бъде кандидатурата, за мен е важно тя да бъде такава, която да може да обедини максимално много гласоподаватели, така че да имаме шанс да вземем конкретната община. Дали е Бургас, дали е някой друг град, областен град, няма значение. Ако ви убедят от ДБ, че Димитър Найденов ще събере повече гласове, вие ще се отеглите ли? Вижте, в Бургас... В Бургас реално така са разпределени гласоподавателите, че е много трудно, аз поне не виждам друга кандидатура, която да хем да е антигерб, хем да може да привлича хора, хем от демократичната общност, хем от, примерно, от редовете на ПП. Вашата кандидатура, Любов? Да, хем от, примерно, Балташ, нали, ако трябва да се привличат хора, е много важно не само собствените избиратели, нали, как гласуват, а как гласуват избирателите на останалите партии. Защото... Димитър Найденов може да каже също. Ами аз сигурно се съмнявам, че той като, нали, че представител на ДБ би получил подкрепата на Възраждане или на БСП. Тоест, аз като... Възраждане, БСП, вашите ви подкрепят ли? Аз като представител на средна европейска класа, която е част от продължаваме промената, смятам, че по-лесно на Балташ бих обединил хора, които са свързани, които са от други партии, различни от ГЕРБ. Говоря от леви и от десния спектър. Затова смятам, че ако някой може да обедини анти-ГЕРБ вода... Може на секунда? Да направим лек... То не е дебата, ми приятелски, може би приятелски огън. Не, няма какво да правим дебата. Да, вие казахте, аз му прочетох, че имате Димитър Найденов за кандидат. Той казва господин Бачийски, че той е идеалният за Балташ, който може да вижте, и БСП и Възраждане да гласуват за него. Няма дебат. Тук всеки може да предлага каквото си иска, има си разговор, така че всичко спокойно. Не, стой, само за секунда, една минутка. Днес не говорихме вече. Добре, да, нещо сега не е проблем. Нямам какво друго да кажа, наистина. Добре, кажете, давайте. Говорете си нормално. Господин Бачийски каза, че събере повече гласове, Димитър Найденов. Поне на Балташ. Добре, не съм казал. Господин Бачийски си говорим, нямаме за какво да спорим. Нормално, всеки демокрация, всеки предлага, пробва и така нататък. Айде, хубав ден. Веднага, тръгвате. Чакайте, де. Ще стане интересен разговор, ако беше останал господин Мирчев. Нали? Вие да го бите с вашите аргументи. Той ще с неговата за Димитър Найденов, не е ли така? Аз както ви казах, нямаме финално подписано коалиционно споразумение. Вие бихте ли направил компромис, вие да не сте кандидат за кмет? Както приема Борис Бонев отстъпи. Трябва да има... Това да се случи, да има две условия.
първо да има кандидат, който вярвам, че би могъл да събере по-голяма подкрепа от мен. И второ, да вярвам, че този човек може да изпълни икономическата програма, която е от 10 точки, която беше по плана Бачийски. Не знам дали знаете, за икономическо развитие на региона, която включва създаване на индустриална зона, статут на свободна безмитна зона и собствено карго летище, това на Равнец. Капсата на тази зона е 8000 работни места, разширяване на пристанището, разширяване на КПП Малко Търно и пътя до там. Неща, които биха вдигнали икономически целия регион. Тази програма почна да я правя през 2015 година и много дълги години се борех срещу общината, тъй като тя саботираше изпълнението на тази програма. И аз в един момент си казах, защо трябва да се боря срещу тази администрация, ако мога да я управлявам и тя да работи за изпълнението на тази програма, която би помогнала да възродим икономически региона, тъй като основният проблем на Бургазли, не само на Бургазли, на Бургазли, но хората, които са от региона, е, че младите хора между 18 и 35 години ги няма. Аз съм завършил Матеевска гимназия и 90% от моите съученици са или в София, или в чужбина. Този проблем с работните места го идентифицирах още като общински съветник през 2015 година. Направих... Добре, Димитър, найдем такъв кандидат ли? Аз такъв кандидат ли? Вие казвате, че да изпълните тези 10 точки. Ами, аз не съм видял той да се бори за някои от тези 10 точки. Не съм видял да се бори даже за нито една, затова казвам... Скоро... Защо не става? Не, скоро си мислех дали съм готов да отделя време, енергия нали, от себе си, от семе... Нали, защото работата на евентуално преспечелване на битката за кмет, това е работа на 24/7, нали, на 100%. И аз се чудих дали съм готов да направя тази саможертва, но като видях, че едва ли ще има на този етап, едва ли има човек, който би могъл да направи тази, да реализира тази програма, реших нали, да се, нали, по-добре да отделя това нещо от времето и от живота си, нали, дори да ощутя семейството, но да реализирам тази програма за Бургазли и за жителите на региона. Добре, благодаря много. Благодаря се.